Първата акция от кампанията «Да си отгледаме гора» обедини енергията на над 1000 старозагорци, представители на институции, учебни заведения, неправителствени организации и граждани. Инициативата е по идея на кмета Живко Тодоров, който иска да направи Стара Загора най-зеленият град в България. Искам да благодаря на всички, които се включват. Това е наистина нещо хубаво, което правим сами за града си и се надявам, че така ще бъдем и по-отговорни да го пазим. Как да е той човек? Няма начин. Перфектно, виж колко хора има. Да. Ще стане. Ей, това поколение младото, след години ще види труда, който сме направили днес. Инициативата е много добра. Когато околната среда е добре, ние ще се чувстваме добре. Искам да помогна да се залесят повече дървета и да е по-богата нашата природа. Обичам Стара Загора и мисля, че всеки трябва да направи нещо за този град. Инициативата се реализира от Община Стара Загора, Регионална дирекция по горите, Държавно горско стопанство и Зелени Балкани. Залесяват се терени в района на квартал Дъбрава, които пострадаха сериозно по време на пожарите през 2007 година. Тази година се засадиха фиданки на площ от 20 декара. През следващата година по мярка 8.4 е предвидено това, което виждате от среща на Бъря. Там са предвидени 350 декара да бъдат залесени. Екипът на телевизия Европа Стара Загора също се присъедини към инициативата «Да си отгледаме гора». Тя ще бъде традиционна и всяка година зеления пояс около Стара Загора ще се увеличава с 10 000 фиданки.